Какво толкова те мотивира да бъдеш най-добрия? I need a friend to call my own. I need a house to call my home. When I'm broken down inside and there's nowhere else to hide, I need a place where I feel known. Can someone help me? Пеперудка! Пеперуда! Пеперуда! Saying I'm not alone. Oh Lord, I need you now more than ever. Would you put my heart back together? I searched the world till my head hurt just to find out your ways better. Oh oh, your ways better. Oh oh, your ways better. Oh Lord, your ways. Здравейте, хора! Сега ще питаме защо избраха този клуб. Здравейте! Бихте ли да се представили? Аз съм Ани, приятно ми. Защо избрахте този клуб? Защото много обичам да танцувам и аз просто изразявам себе си чрез танцуването. А вие? Аз съм Васи и аз много обичам да танцувам. Това ми е детското хоби и много се забавлявам и обичам децата. Бихте ли се представили? Васи. Откъде? Асенова. От Перущица. Добре. Здравейте, може да ни се представите? Да, здравейте, Саси се казвам. Какъв е вашия клуб? Клуб, арт клуб. Ние сме арт. Изкуство. Какво ще направите? Ще правим ленти за Мистър 2025. Също ще правим украса, ще правим табелки, ще правим плитки и така. Той не знае къде се намира. Той не знае кое е предаване. Благодаря за информацията. Моля. Здравей, може ли да се представиш? Асен се казвам, помощник От Пеперудата. Може ли да ни кажеш защо избра да бъдеш лидер на това нещо, какво правите? помощник искаш да казваш. Обичам да се занимавам с децата и да им помогна. Хобито ми е така. Мечта. Какво ще правите? Какво да правим? Респект! Аре млъкни малко. В смисъл. Какво ще правите? По-подробно, приготвям една песен, която утре ще я представим. Свобода, Пеперуда в Божите ръце. Желаем ви най-доброто. Благодарим ви много. Меси, здравей! Здравей! Би ли казал какво толкова те мотивира да бъдеш най-добрия? Не баш всичко. Роналдо по-добър. Тогава защо си с тениска на Меси? Трябва да го биете този. Той е предател. Хайде да отидем при другите, да ги питаме те какво правят тук и защо на лагер решиха да играят футбол. Къдрев! Идай тук, Къдрев! Сега, разбрахме, че ти си лидера на клуба по спортовете. Да. Защо реши да играете на лагера футбол? Ами, има много млади таланти. Това е много добър отговор. И каква е твоята цел, играйки с всички тези млади таланти? Да ги мотивирам. Окей, нещо друго? Мисля, че има бъдеще. Това е чудесно. The Juicy Project. Но младите агенти. Точно това е. Нещо друго? Не, да си жив и здрав. Да благодаря ти също.
твоите рамене, но носеше ме ти в сърцето си, твърдо решен да ме върнеш отново при теб.